споделена от мен. Едно пенсионерско уто. И кой каза, че пенсионерите мързелуват? Зависи. Така и с други. Който си е мързел и егоист, си остава такъв. Не е задължително да е пенсионер. Човек наполовина, както ни наричат. Та докато дойде утрото, няколко пъти се става нощем, ако изобщо се ляга, да си огледа обстановката, кой се отвил, кой къде е ходил, не се прибрал, врати външни заключени ли или не, кой звъни на домофона, нон-стоп и така нататък. Та и тока къде е спрян, дали само в блока, квартала, ами телефона. По навик за другите, не за теб. Пускаш телевизора и веднага канал 1. Нема кой да го настрои само на комедии или на детско и музика. Та и сега, показва се едно бабе, на важен пост явно, от герберите назначен, дава интервю, сочи два пръста и си заканва публично. Ако не се вакцинира народа тук за една година, 500 хиляди ще умрат. Ама точно така. И няма цензура. А като гледам в YouTube, особено какви профили изтриват, клипове блокират. Но и гледам бременна на 9 месеца, деветия чалга певица, Галена, например, снимала клип, който се върти в YouTube. Безнаказан. Та оде, да я знам тая Галена, казва ти. Ами не гледам чалга. Но знам, че дърпаше микрофона на колежките си. Тя да пеела. Тя била голямата певица. Даваше пари на управата на Пайнер да й дават на нея участие. За другите да отговарят, като ги търсят. Че били болни, тя ще дойдела. И така лъжили, и така правили и правят пари. В кухнята съм и ги знам тези неща. Та бабето, да стигнем пак на него, интервюирано от една. Мисирк, в червен панталон и бяла блузка, не спираше да заплашва зрителите на канал 1. Да вири два пръста. Де да беше само канал 1. Това било национална телевизия. Знаеш кои са телевизиите, медиите. Знаем ги. Знаем на кого са продадени. Май знаем, че няма вече нищо българско. Телевизора ми го отнесе. Отнесе един удар с чехлата ми. На чехлата нищо и няма. Нищо не и стана. Но той спря. И слава Богу, стар беше. С тези 120 лева само 2 месеца, дадени от държавата, ще си купя нов телевизор. Или редовно ще си купувам френско синьо месо от билата намалено, тарелката 5 лева. Да, ама не. Няма да стане. Това му е хубавото, че като не ти изнасят каналите и по телевизията, отиваш на филми, комедии и си прехласваш. Но трябва да домакинстваш, да оправиш туалета на деца, на внуци, пък и своя. Готвенето става нощем. Прането също. Отивам в магазина най-близкия, който не е голям, а малък. До него пак малък. И до него пак малък. Малкият бизнес умира. Цени хвърчат, особено там, хайде, стягай се, за големите вериги да ходиш. Ама там много стока, застояла, се вносна. Тогава на пазара, за там се прежалваш. И така решаваш проблема с покупките. В Тоглея всеки те гледа като извънземно. Изплашени погледи, ококовени възрастни хора и отпуснати отчаяни млади хора.
за отбелязване повече кучета среща, отколкото малки деца. Те в детски колички. То кучетата без кришки и намокници е ясно, нали? Много е ясно. Но за децата строгост. Видиш, вадиш документи, трябва да показваш за малките деца, да доказваш, че детето не е вече достатъчно голямо, за да дупчи билет. И пак проблеми. Ама че детските, които дава държавата, са някакви 35 лева и ти ги спират за щяло и нещяло по цяла година, това държавата толерира. Напъват се след 12 години да вакцинират и малките. Тогава ще овапцаме хептен. То сега маса деца развиха не само астма, но и други инфекции от маските. Дропчетата им не могат да се развиват. Така ги обричат един ден като възрастни, ако доживеят проблеми и болести на дихателни органи, на бял дроб, сърдечни заболявания и задължително ще бъде. Та жива и здрава си прибирам вкъщи. Да легнем на пейката или да седна при бабите. Ако си по-грамотен на компютъра. Не, че телефона не е в теб постоянно. Където и да отвориш в интернета, все COVID. Ваксини. Ваксини. COVID. Мерки. Мерки. Ваксини. COVID. Кой къде съм починал? Кой е умрял? Кой се самоубил? Но и никой не говори за зависимостта ни от чуждите държави. От ЕС, НАТО, Америка, Брюксел, Германия, Турция. За това се мълчи. Никой не говори, че цените са хвъркнали петорно поне. На всичко. И тези 120-50 също на пенсиите, както и повишени заплати, съвсем малко, са едно нищо. Още повече, че безработицата е супер голяма, неспасяема. Така е то и ще си казваш, докато все старите муцуни ни управляват. И докато българите не гласуват. Всички. Всички трябва да гласуват. Ако ли не, бунт. Но не, от 1000 човека протест и бунт не става. Само ПП и ИТН са нови хора, нови партии. Всички ти просто си сменят партиите, имената, боята. Всички ти са едни и същи стари, пенсионирали са. А що за животно, дебелокожо трябва да си, за да искаш четвърти мандат, когато България е на дъното и през твоите три мандата герберите начело с Бойко сринаха тотално България. Сега и народа ще изморят и територията ще се засели от онези отвън. Отдавна мечтали за тази божа земя на Балканите. Нашата красива България. Няма кой да скочи. Спасява народ родина тук. Останаха зомбирани бабки, детковци. Болни, другирани млади хора, на които ще спрати образованието. Ясно защо. Планът ранът върви по план. А на нас, пенсионерите, малко ни остава. Всичко се прави да изчезнем. И така наречените пенсии също да изчезнат. На децата, щом се посяга, и на тях става много страшно. Ясна работата. Това нареждат отвън. И нашите управляващи изпълняват. Техните палати, яхти, милиарди не са в Европа. Тогава борете се, българи.
но успешно до сега ви зомбират. Не само с ваксини.